Цецо, чух, че имате някакъв VIP клуб. Какво е това? Какво представлява? VIP клуб? Такъв е този VIP клуб. VIP клуба е с нашите клубни карти. Ясно, сетих се. Значи имаме клубни карти, като едната е VIP клуб. Едната клубна карта, стандартната, получава всеки наш клиент и в нея тя е с сериен номер, регистрира се по номер на автомобила на клиента и в нея във всеки един момент трупат левчета под формата на точки. Като при всяко следващо посещение могат да се приспадат от ремонта на автомобила и по този начин ние правим жест към нашите клиенти, като ни връщаме определена стойност под формата на приспаднати пари. А VIP клуба, това е VIP клубната карта. Тази карта е с годишен абонамент, като условията за ползване на тази карта може да намерите в нашия сайт. Там пише актуалните промоции към момента, от какво може да се възползвате и какви са предимствата, които дава тази карта. Тя дава безплатни процедури, дава процедури, които са с 50% отстъпка, дава допълнителна отстъпка при оригинални части и консумативи в определени схеми. Имаме актуални промоции, когато имаме договорка с наши доставчици за преференциални цени. Ние даваме въпросните преференциални цени като бонус за всичките притежатели на VIP клубна карта. Може да се обърнете към колегите в офиса и да си купите годишен абонамент Dibros VIP клуб.